Теодора Захариева е онази дръзка и смела жена, която поведе битка срещу държавата и я спечели. Вече 13 години тя се бори с рака. Заради забавяне на терапията й се появяват разсейки в черния дроб. Преживява десетки операции и химиотерапии. Открихме я на поредното лечение. 2007 година в съдебна зала не ми беше никак така приятно да чуя, че с моята форма и стадия на заболяване по статистика максимална преживяемост е 24 месеца. Тогава може би стана моето пречупване, че тук в момента не става въпрос за мене. Тук става въпрос за една статистика, която аз трябва да изкрива и съм длъжна да изкрива. Защо да изкрива? Защото имам кауза. След спечелването на битката в съда започва нова за правата на хората, обречени да живеят с тази диагноза. Рака не е присъда. Рака е диагноза и лечението на рака е в касата, както всички останали болести. Вярата, че онкоболните се нуждаят от повече пари, както и от лекарства, които да се отпускат директно от касата, помага на Теодора да преживее всички трудности. Надеждите й най-накрая се превръщат в реалност. Съгласно готвените промени, през 2012 онкоболните ще получават лекарствата си директно от касата, а парите за лечение с 240 милиона повече. Очакват се леки сътресения в началото. Както казах, като всичко ново. Положителната тенденция отчитат и лекарите. Според тях тези пари ще осигурят едно по-добро лечение и спокойствие за болните. Вече виждам така първите лъчи. И за мен е добре. И дано да го усетят пациентите, това е най-вече. Ако те го усетят и те кажат да, добре е, виждаме го с очите си, че то се случва и че то става, това е най-добрата оценка, която може да получи. 37 000 българи са се разболяли от рак през 2011. Близо 17 000 са смъртните случаи. Ужасните цифри може да се намалят значително благодарение на допълнителните средства, които се предвиждат за лечение. Но най-вече заради хора като Теодора. Да, щастлива съм. Една от каузите на живота ми е реализирана.